Както виждате, имаше един човек, беше добър, но добрият човек има и друг добър, дето този Ford Mustang 2015 е него. Сега го паркира тук. И сигурно май добре, че е предпазен, но тези невидими охрани сигурно няма да се справят с вяра. Сега ще видите. Леле! Уау! Ще ви убия! Ау! Вау! Какво е тая? Този буклук? Електросък! Автопоя! Ха-ха! Откраднах я! Давай! Добре, че този си е забравил музиката включена. Я чакай да влезна в езерото с колата. Не мога. Айде! Край! Ура!